Уме? Te iubesc. Къде се намираме? На вулкан. На един вулкан. Какъв обаче? Кален вулкан. Кален вулкан. Да. И сега се катерим. Не е топло. Изобщо Не не е е топло. 36 градуса. По никакъв начин. Даже мисля да си сложа връх на блузка, че ми е малко хладно. Билет. Да, хладно ми е на мене. Как е? Добре. В църквата сме. Здравейте! О, той е видео. Здравейте! Къде сте? Какво правите? В Бозал и пием традиционна бозалска Да, бира. взехме да вземем румънска бира да опитаме. Урсус, което значи мечка. Мечка, съвпадение, нали? И ще ядем, защото сме много гладни, изпуснахме си обяда. Да, днес сме обядали. Малко ще подложим и после в 8:30 отиваме на вечеря. Какво е щупено? На здраве! На паста. На здраве! Ние сме в Бозал. Ние сме в Бозал, в един ресторант, сега пием коктейли, мохито. Аперол шприц и ти какво? Това момченце тук. Хюго. Това какво е? Оля? Какво е това? Какво има в югото? Какво има? Какво беше? What is this? Бъс и какво? Бъс? Не, ром ли беше? И си го просеко. Просеко. О, И добре. сега ще си поръчваме храна, ама като ти си пидем коктейлите. Да, на здраве. Здраве! Какъв е този лава кейк? Нямам идея. В чаша? Ма как е? Не знам има ли лава. Ама то е топло. Хубаво ли е? Верно ли? Браво!
Здравейте! Вече сме на сцената в Базао, в Румъния. Ето, моите колеги работят. Всички въртят. Колеги, кажете здравейте! Построихме сцената, всички заедно. Построихме се. Само Джорджо не се включи, но той по принцип никога не се включва. Ето, това е нашия лайт дизайнер. Сега ще правим осветлението. Ето, това е Маша. Тя свири. Прави музика. Ето Светло тук върти. Светло, кажи как си? Идеално. Изморен си нещо. Малко съм потен само. Не си личи. Не си личи. Ето я нашата шефка. Искам само да ви кажа, че това е единствената директорка на театър, която работи наравно, даже повече, а с актьорите. Така е, това искам да се казва винаги. Ето вижте, ако не ми вярвате, ето вижте какво пише тук на блузката й. Директор. Да. Еми така е, така трябва и да бъде. Ето го Джорджо пак си говори, нищо не прави. Той... Някой да се качи. Аз даже не знам защо изобщо е в нашата театрална формация, но... Джорджо! Yes, I'm here. Yes. Той се е изправил, тениската му не е мръсна изобщо. Да, така е, той миличкия просто няма възможност. Ето. Много е хубаво да сте част от нашата театрална формация, защото освен, че играете, вие и спортувате. Пак не си пияно, аз вече не мога с тези пияно. Глупости говориш. Ето. Ами добре, ще ви оставям, скъпи приятели, драги зрители, защото вече колегите ме гледат много лошо, искат да и аз да редя, за съжаление. Ето, много е хубава сцената. Маша, ще кажеш ли нещо на нашите зрители? Ами, толкова бързо от влизането тук вече сме седнали почти всичко. Абсолютно. За 10-15 минути. Довиждане. Отиваме към ресторанта да обядваме, защото си построихме сцената, оправихме си всички сенки, кукли и така нататък. И сега отиваме да хапнем. Актьорите, техническите още доправят някакви неща, пък ние после какво ще направим? Ние ще се върнем да почнем да си репетираме, пък те ще отидат да ядат и така. Goodbye. Първо ще вечеряме ли в ресторанта? Какво ще правим до вечера? Това е, защото трябваше да си вади килоното и сега останаха долу водите. Но то театър, приятен, приличен. А видяхте ли Светло на снимката е там? Не. Той е играл тук. Аз съм играл в предишния си живот. А това е Георги Калянчев. Кой е Светло? Това ти ли си? Това е той. Кой друг? Така, да ти покажа, Джорджо, че ти не можеш. Еми. Така е. Свикнал се е жена му, майка му. Не, аз съм глада на леглото, не на маста главно. На легло? It's okay, it's okay. It's okay, no problem. Toilet for men? Yes. Елата да ви покажа нещо. Така. Снимайте първо този човек. Снимам го. Той участва. Така. Всъщност участва в това представление. Верно. Yes? Yes? Снимай как отиваме на там. Маш. Thank you. Thank you. Thank you. Снимаш туалетната ли? Ами, те ни доведоха. Искам само да... След малко започва нашето представление. Куклите вече са готови, подредени. Ето ги. Ето, идват и колегите. Там в тъмното може би не ги виждате още. Ето го Джорджо, бубето. Ето и реквизита е зареден. Всъщност това е как изглежда сцената преди началото на всяко представление. Радост, ето я. И лека по лека всички идват. Ето тук малко ще ви покажа. И публиката. Салона все още се пълни. Оп. И така. Това е. Здравейте! Започваме след малко. Защо шепнете? Защото сме зад сцената, публиката влиза. Публика, я да видим публиката. Ето,
все още се събираме. Вече има доста заети места. И ето така изглежда сцената преди началото на представлението. Се ударих в нещо. Ето куклите са готови. Куклите са готови. Реквизите за реде. Ето ги. Как се чувствате? Апостодата, каничудата. Какво означава това? Било ли е, не е ли било? Добре. Апостодата, каничудата. На какъв език е това? Румънски. А защо на румънски говорите? В Румъния. В кой град? В Бузау. Какво? Бузау. Не се казва се Бузау. Те юбеск. Здравейте и от мен. Да? Те юбеск. Да, точно така. Да не ми е включен микрофон. Не знам, това ще стане ясно по-късно. Мисля, включен е, ама да ми е... На добър час, хора! Успех! Няколко минути преди началото на представлението, моите колеги се подготвят. Ето, Джорджо пие вода. Концентрират се. Радост загрява. Винаги е хубаво да се загрява преди представление. Публиката е почти готова. Все още изчакваме да дойдат още хора. И след малко започваме. Джорджо, какво правиш? Чакам да започне спектакъл. Къде? В Румъния. Какъв е този диван? Тук беше, това е декор. Декор на какво? На някой друг спектакъл. Добре. Thank you. UME este faptul Salomei Măreț, care s-a sacrificat să-și elibereze poporul de un dragon și în urma morții tatălui ei, care este regizorul spectacolului, este Salomei Nicolo, producător, Gheorghe Gheorghev Anchita, light designer, care este acolo sus, compozitorul al muzicii din spectacol și din impresiune. Și actorii pe care îi veți vedea imediat, Dimitra Popova, Rados Koiuharova, sper că am pronunțat bine, Nia Ianașieva, Gheorghe Maria Dimitrov și Svetoslav Titov. Once upon a time in Japan, there was a little girl called... Are you all right? Yes, I'm fine. But where am I? Well, You will be very good with us. You will have food, home, we'll find you some kind of job, and everything will be fine. Don't worry. Now come. Do you know this song? Sing with me.
Toți voluntarii, facem poză cu ei, vreți? Cine vrea, veniți-vă! Voluntarii, vreți să facem poză cu ei? Facem poză cu ei, Здравейте! Днес играхме, точно така играхме. Да, беше много хубаво, много добре мина. Публиката много се забавляваше. Казахме няколко неща на гръцки. На румънски. Знак, че отидем в Гърция. Да, отидем в Гърция. Сега сме в Румъния още. И сега сме на масата. Сме на масата. Здраве! На здраве! Любимите ни апероли за лято. И после къде отиваме, Дими? I can't remember. На караоке. О, да. Джорджо, ти имаш, искаш ли салата? Научи сега. Просто Урсус. Вали, много вали. Да. Буря. И ние не можем да мръднем никъде. Това е проблема. Но кажи какво въобще не получихме, че идва буря и трябва да се преберем незабавно. Но как да се преберем, като времето е такова? Да, такова е времето и не може да мръднеш никъде. Всичко отгоре вече много ни пръска и долу се наводнява. Не знам какво да...